Здравейте хора, аз съм Деси и тук сега с брат ми ще играем Майнкрафт. Здравейте. И тук сега ще съберем даже. Да, знаете хора, знаеш кой играе по-хубаво от нас Майнкрафт? Знаете ли? Знаете, само в коментарите. Това съм аз. Да. Как го знаеш съм аз? Сценарка играе Майнкрафт. Представете си. Направи ли кратик тема? Напреде. Аз исках че хвана дърво. Може да съм момиче. Във втория епизод ще съм момче. Ще видите. Ако иска ти, кос, има, и аз имам. Ще има линк в описанието в моя YouTube канал, за да влизате, ако искате. Нали да си? Да. Така, съм готов. Аз събера малко, да ще ми остана 3. Аз тук изобщо нямам. Там имам 8 обработвам. Една минута. Да си тук виж, повече от 15 минути не мога да снимаш. И ти стане тук 14 минути, или, не, 13 и 14 точно, спираш. Так, 14. Да, или 13. Повече от 15 минути не мога да снимаш, то и аз съм така. Но, когато има екипарация го удостоверя от... Хора, ни тук да седмица четва да заминаваме. Да знаете. Да, ведно за един град. Друга. То сега за Кипър. Остров е. Там ще стоим 3 месеца. Изкъбател. И ако искате там ще снимаме. Може. Ти какво прави, ма? Ай, следвай, ма. Къде си чакай? Аз следвам това. Да знаеш, аз това ходя с една ръка, не мога да играя. И аз там малко, ма. О, овца. Ма, спри с малко. Ти убивай овцата, след. Хайде. Сега само това час. Айде да играем. Да започваме. Аз спирам овце. Аз събирам ханата. Няма ли ги целия пас? Да, ма не си това. Але, ти храната, аз овцете, каквото на мене ще убиваш. Да не бъдете сега. Ти мен ли следиш, ма? Аз следвам и ти ще ме следваш. Добра, не си да. Къде няма жива душа? Тук. Ето има една овца. 2 овца дори. Колко овце имаш ти? Тук виждам 2 овце. О! И 2, 3. Колко има сега? Една. И тези 2, 3. Аз се заубих. Чакайте една. Добре. Не. О, крава. Аз ще убия. Те има 2. Смът прасета. Оле, крави. 3 крави. 3 крави, майко. Косотко. Живата душа се появи. Тук си имаме ноха. И деси как съберем айрон, бързо си направим. Кол. Аз ще го взема. Остави сега ще го взема, да знаеш. И там се оправя с животните. Кол ще взема, взема. Имам 2 кол и 1. Ама да убим просецата. И бразата. И как ще иска да живеем в тази пещера? Виж, отгоре има кол сумата. Аз го виждам, да. И навсякъде само... Или там да живеем, или не? Още сме готови, бе, човек. Да, ще нямаме пържоли. Ще имаш пържоли. Ай, ще ме да тържим овцете. Айде.
Ето си има назад. Ето. Две овце, една черна или каква, сива или каква? Но, силата няма да е. Взимай, дети. Взимаме ли горе, взимай. Я ще я взема. Да ти вземах това, ти взема това, да. Ако забием кръпки. Лодка. Ова с кирката, ама. Алес, дай ни кратик те, баба, бе. Що? Нямам меч. Кама? Може да се чупи. Ко става, бе? Изчакайте, хора. За малко ще си неща лупим. Ето Алекс. Хайде, влез. Ето дай кратик те, баба. Аз ще ям някъде тук да погледна нещо да успее. Ти колко такова звона имаш? 3. Аз имам 2. Къде си сега? Обърни се. Да. Ти меч трябваше да си правиш? Да. Иска зайци има. Убивай, вземаш мисъл. Те пак не ти дават нищо. Къде овце? И то бели. Ще имаме 5. Ама аз имам 3 овце. Аз имам 3 вона и ти имаш 3 вона, а ти имам ли го? Да, имаме 6 вечади. Ай, за всеки случай тъс. Аз не знам ръката. А? Айде ти там, дето не е каменото. О, той къде е? Май сме се приготвили вече. Не, виж тук наблизо. Айде бе, човек. Но чакай, зомби. Като те гони, трябва да... Аз съм гладна. Ти? И аз. Аз ще убия той прасе. За да даде пържоли. Колко минути да направи? 7. 7 минути. Добре. Няма да се правя. Елай тук. Да, там не отивам де. Идвам пред това да ходи по друго много. Чакай, моля. Чакай, на коста. Спри, не копай нищо. Що бе? Айде, копай съм това и чак малко, чак. Ето това тук. Кол. Да, знам, аз съм ели. Виж колко много. Хубава кирка имаш, или? Не. Слушай, да виждаш, че нещо бързо копа. Дай крафтик те бама! Аз направя сега хубава кирка. И аз си направя. О! Какво? Няма достатъчно камък ли? Не показва кирка. Не, сни пръчка. Ето са в пръчката. Значи, колко камък имаш при тебе? Трябва да имаш 3 камък за една кирка. Точно 12. О, не аз съм един, бе. Значи аз съм ти го взел. Направи врати, как ще имаш дърво? Направи вратите и аз имам дърво, Сега да осветли малко една пак. Пак не да направя. Ето така да направим. Малко да осветлим. Аз ще взема тук целия колт и там при нещо. Не е зелената. Где си да базари? Колко минути? Я искам да видя. 9. На 13-та минута чекаме 13. Направи ли врати? Да. Аз направя леглото. Аз си го направих вече.
Да. А! Какво? А. Хайде махни го бе, човек. Обърка вратите. Утре ще ги оправим, ай. Чакай бе, утре ще ги оправим. Махни се сега тук. Дай вратите на мен. Да направи ли нов шкафче? Дай кратик те, мала. При теб е. Къде е при мене, бе? При теб е да се прави. Аз си спа. Аз това ще направя. После трябва да запушим дупката. Аз снимам. Легото ми. И тук место да си направя. Аз се отнесам, че. Да, времето. 11 стана. Да, 12:50. Да, стане 14. И 13 по-едно. Аз искам 14. Тя хвана 14 минути. Добре, добро утро. Добро утро. Няма, аз пък няма да направя. Това така се бере много камъка. 12, Алекс. Какво? 12. 12 са. Ай, вече да са такова, бе. Сега ли да спреш? Не. Чакай да стане малко 14, айде. Аз имам 14 камък. Дай да направя печка. Дай трябва ми печка. Трябва да ядем. Штучка кофе тейбъл. Ти колко пържоли от кравите имаш? Не знам, чакай сега ще проверя. 2 или 3? Чакай, бе! Не, камъка ще пише долу. О, 10, да, Филиппино. Колко пържоли? 13! Давай, Алекс. Айде да спираме. Тук спираме, хора. Хора! Това ще е от мен. Ако искате още епизоди, харесайте и се абонирайте. За мен. За мен. И чао, чао!